да разбереш къде е проблема, да успееш да го решиш за бъдеще. А ето сега вече и момичетата, които достигнаха до финал на този доста коварен уред, както и Кирил каза. Както мъжкият кон с гривни, така и градата тук. Всяка неточност се наказва с слизане от уреда. Почти невъзможно задържане. Ами след малко, като спомена за характеристиките на уреда, ще разберете уже. Representing Romania, Ioana Stanciulescu. Representing France, Aline Fries. Селия Сербер от Франция, Жули Мацуе от Норвегия, Йоана Станчулеска от Румъния, Алин Фрис от Франция. Това са състезателките, които до момента ни бяха представени. Ана Дерек от Хърватия, Майса Кусико от Финландия, Лихи Рас от Израел и Кели Сим от Великобритания. Прощавайте, малко се забавихме с представянето на гимнастичките, защото трябваше да посрещнем тук нашия гост на коментаторския пулт и да го настаним, за да може да го чуят и зрителите на Българската национална телевизия. Това е олимпийският медалист и председател на Организационния комитет тук на Световната купа във Варна, Йордан Йосчев. Данчо, добре дошъл при нас. Да, благодаря, добре заварили. И надявам се, че достане удоволствие на зрителите на БНТ, които следят Световната купа по спортна гимнастика. Сигурна съм, състезанията са изключително атрактивни и интересни, а най-хубавото е, че са подплатени и със сигурно българско участие и вече имаме един медал от вчерашния ден. Каква е оценката ти, Данчо, за момента за българското представяне? Ами сега мога да кажа, от предходните години, на които се надявахме да влезнем в финал или използвахме wildcard, към момента имаме 5 финала, което е страхотен прогрес за нас. Сега оценката е, може би е рано да я давам, но изтървахме със сигурност златен медал на прескок, в частност и в лице, нали, на Валентина Георгиева. Да. Сега случват се тези неща, всеки прави грешки, млада е, с страхотен потенциал за развитие, има следващата седмица, ще участва в ОСИЕК на Световна купа отново, тъй че нищо не е загубено, имаме финал земна гимнастика, отново Валентина Георгиева. Изненадващото по-скоро или неочакваното е, че програма максимум от Трифонов, така че участието на земна гимнастика на Теодор и бронзов завоюван медал абсолютно реално е фантастично. Нали? Там има явно някакъв баланс, защото там, където са ни по-големите очаквания и може би амбициите... Не винаги се случва така, както човек си прави планове. Но пък всички грешат, както виждаме. Ето имаме бронзов медал, с което се гордеем. Изключително похвално е наистина за Организационния комитет да организира в такъв мащаб състезание от такъв ранг. Така че за нас е гордост да бъдем отново домакин на такава световна купа. Кирил спомена, че вчера е видял, че си е разговарял с Валентина Георгиева, с нейните родители. Естествено, доколкото е възможно да издадеш, какъв е твой съвет към нея? Това, което очевидно тя трябва да работи, тя умее сложните елементи на прескока, а по-скоро това, върху което трябва да работи, е стабилността. Ами, и не само. Значи, психиката е много важна на един състезател. Да. В амбициите си да постигнеш големите резултати и да оправдаеш очакванията, които има към теб, със сигурност не са лесни. Но това се пада на хората, които могат да го носят. Трябва да подходиш отговорно и да се изличаш, така да кажа, да правиш анализ на къде грешиш, за да можеш да надграждаш. Всеки имаше наистина много големи очаквания от нея и то абсолютно реално. И може би и това реално, тежест, разбира се, случва се за втори път, защото тя месец преди това на същото упражнение отново влезна в финал в Азербайджан на Световната купа. Така че, но тя е млад състезател, има нужда от опит и това нещо в времето сигурно ще се изглади. Всеки прави грешката. Явно това е пътя, през който трябва да преминеш в подготовката си. И рано или късно ще стигнеш до нея.
В смисъл до това, което ние искаме. Знаем, че може да печели медали. А хубавото е, че има този... повод за гордост. Така че надявам се и наземна гимнастика да се представи добре, а и да не забравяме все пак финала на Данчо Александров. На успоредка, който предстои. Той вече с грешка на отскока влезна с пети резултат. Така че и там имаме сериозни амбиции. Като цяло, за да отговорим на оценка, ако трябва да дам, наистина едно прекрасно състезание с страхотна организация, с хора, които дават сърце и душа за реализирането му. Така че благодарности към тях. Разбира се, че не може да ни похвалим и община Варна, която ни съдейства в лицето на господин Христов, който е страхотен домакин за вече поредна година Дворец на културата и спорта, град Варна, и разбира се Министерството на младежта и спорта, който ни помага за развитието. Виждате, че... И разбира се и вашите усилия като федерация. Персонално и твоите, и на Красимир Дунев, и въобще на целия екип, с който работите, защото организацията тук е сложна, изискванията са много високи, състезанието е на най-високо ниво. И това, което виждаме и ние като зрители, а и това, което чуваме като отзиви от гостите и от Международната федерация, е, че всичко върви гладко и така, както трябва. Абсолютно. 28 държави. Всеки един, който иска да мери сили към момента, е тук. Предстоят европейски първенства, първите квалификации за Олимпийските игри в Париж 2024 ще бъдат през тази година, така че всеки си сверява часовника как се развива. Рано е все още да говорим, но пък и от друга страна не е и чак толкова рано. Самия ти казваш, че вече предстоят първите квалификации за Олимпийските игри. След като на игрите в Токио бяхме само с един представител, на предишните игри в Рио де Жанейро пропуснахме, всъщност след твоето участие, последно твое участие, Данчо, в Лондон. След това нямахме в Рио. Сега за Париж, какви са плановете? Сигурно си имате цели, които сте си поставили. Предстои европейско първенство юноши и девойки, което означава, че ще има сериозно преструктуриране на националния отбор. Силни попълнения идват от младите. За първи път имаме и така, ако мога, то е похвално това, което предстои да кажа, защото преди се чудихме как да сглобим въобще като цяло национален отбор юноши. Сега ще имаме много труден избор, кой ще попадне в него. Така че на двама от състезателите ще навършат 18 години след европейското първенство и мисля, че като цяло националния отбор, някой от състезателите ще трябва да, нали, ще има някаква промяна. И то за добро. Да. Вътрешната конкуренция, особено в мъжкото направление, изглежда доста сериозна, което е плодотворно за развитието. Междувременно излезе резултата на първата състезателка на града. Селия Сербер от Франция получи оценка 10.950. В момента играе норвежката Джули Мацое. Ами, благодаря за поканата. Ще те очакваме после пак. Надявам се, че имаме отново включване и така лек... Или ще направим анализ на предстоящите изяви на българските състезатели, които ще представят. Със сигурност, тъй като знаем, че имаш ангажименти като организатор, сега те освобождаваме, но знам, че имаш възможност и ще дойдеш при нас по време на финала на жените на земя, където имаме българско участие, и ще се радваме на твой професионален коментар тогава да го чуем отново. Да, благодаря за вниманието. Виждаме повторение от ключовите моменти от изпълнението на Джули Мацое. Преди нея французойката Селия Сербер допусна доста грешки и за това не получи много висока оценка, но виждаме, че и тук като че ли... Не, при всички положения норвежката би трябвало да бъде с по-висок резултат, но така или иначе най-силните състезателки са във втората половина от уреда. Те са разделени отново на две групи по 4, според класирането си в квалификацията. Естествено, това е много условно, защото в финала, както споменахме, всичко е възможно, там оценките стартира се от 0. Но да кажем, като все пак резултати от квалификациите... Друга французойка беше начело там,
Алин Фриз. Ще видим малко по-късно. Резултатът ти беше 13.350. За сега виждате колко далеч сме от тази оценка с изпълнението на нейната сънародничка Сербер. Третото момиче, което ще се качи на градата за своето изпълнение, е Йоана Станчулеско от Румъния на 18 години. Вчера вече спечели едно отличие тук на Световната купа във Варна. Остана с бронз на смесената успоредка. Ами сега ще добавим представа къде се намира румънската женска гимнастика. Много неудачно начало. Защото до неотдавна женската гимнастика на Румъния беше, меко казано, страшилище в световен мащаб. И точно с ето този уред, именно с изключителната стабилност на града, бяха известни румънките. Не са от най-така прецизните, но пък трудно падаха от градата. Много интересно упражнение. През челна стойка на градата и колело назад от това положение. В началото трудно начало, защото едно малко отклонение, което се получи, защото от самия трамплин е сложен върху постелка. И тази постелка поема не като трамплина поставя на пред прескока, на твърдо. И често, ако малко страни го натиснеш, ще отклонява. И сега няколко неща за гредата. Гредата е 5 метра дълга и 10 см широк. И на това нещо, аз няма го нарека пространство, се правят феноменални упражнения, много трудни. Ето се отскок, две чупки от рундат, много хубав отскок. Отлична гимнастичка. Мисля, че така много сериозен разбор е имало в Румънската федерация, защото последните години отстъпления и при жени, и при мъже. Едно поколение така прекрати състезателната си дейност, следващото още не е наблязло. Но така огромна школа ще намери начин да излезе от кризата. Много труден. Характерно в женския правилник е ето този отскок. Освен изискванията, които изпълнява гимнастичката, формиращи оценката й, за разлика от мъжките отскоци, ако гимнастичка, на който и да отуредите, без прескок естествено, греда успоред или финална серия на земя, изпълни упражнението с трудност D, тя получава 10-ти бонификация. И това се направи, за да се стимулират, да се откроят гимнастички, защото някои правиха невероятна трудност вътре в съчетанието. Лекичко подхождаха към отскока. Да кажем, междувременно излезе вече оценката на норвежката Джули Матсоя, 11.850, по-висока от тази на французойката с почти точка, точно с 9 десети, но все още далеч от резултатите, които очакваме да видим за битката за медалите. След Йоана Станчулеско от Румъния, сега се готви втората френска състезателка Алин Фриз, която е с най-високата оценка в квалификацията, но естествено това пак нищо не значи. 13.350 имаше в първия състезателен ден на този уред. Ами ето сега, преди малко го коментирахме за нашите две гимнастички. Например, оценката на Вики Чаква с две слизане е около 10, а първата, която французойката, виждаме и тя направи две слизане и оценката е малко над 10. Така че няма... Почти 11. Да, няма така голяма, ако използвам думичката, пропаст между нашите, специално за гредата, но пък това, което прави впечатление е, че наблюдаваме съчетания изпълнени без накъсване на движението, което е най-ценното. Уверено и непрекъснато движение на тяло, ръце. Това отличава майсторките, но да видим сега какво ще покажи. С превъртане много
уверено се качи върху уреда. Минута и половина е съчетанието. Изпъстрено от акробатични упражнения, въртения, скокове, рондато, тегнато, супер сложно. И това върху 10 см. Дори, уважаеми зрители, ако се опитате да се затичате върху гредата, ще има сериозни така отклонения от равновесие. А тези момичета, виждате, но всичко с тренировка се прави. Хореографията е много, бих казал, неразделна част от съчетанията на греда и на земя. Много хубав скок, размяна с обръщение 180, превъртане с свито тело назад. Чудесно е до тук. Тук има упражнение, което е задължително, да има упражнение близо до гредата. Трябва да има акробатична серия от две упражнения, като едното е превъртане. Естествено, без поставяне на ръцете, флик, салто, изпълнява това изискване. Да видим какъв е отскока. 2 назад, о, много загуби баланс. Да. Превъртя доста, трябваше по-раничко да разгъне. Чак излезе от постелката. Това е единствената така сериозна грешка, която направи. Естествено, ще си получи бонификацията от 2 десети. И това, което правилника позволява е, видяхме 5, 6, 7 крачки направи гимнастичката. Ако всяка от тях е по 3 десети, става голяма цифра, но не може да се отнеме повече от една точка. Такъв е правилника. Сега загряват следващите 4 финалистки и се надяваме вече тук да са много сериозните претендентки за медалите. 12.200 е оценката на Йоана Станчулеско от Румъния и тя повежда в класирането. Малко така мижавки са леко резултатите днес в сравнение с тези в квалификацията, като точки, като оценки, които получават състезателките, но ще видим все пак. То в крайна сметка важното е между тях си как ще се разпределят. Точно, защото ако всички допуснат неточности, съвсем логично е всички да са с някакви по-намалени оценки. Та, затова сравних гредата с коня с гривни, защото и тук аз не познавам състезателка, която на състезание да не е слизала от греда. И няма и да има такава. Няма и състезателка, която застане до гредата, очаквайки своето изпълнение, да каже, ще го изиграя без падане. Някой път се получава. Според мен, но трябва да си го казваш това нещо, иначе някакси не става. Само да кажем, че междувременно тече загрявката на вторите 4 състезателки, затова не се очудвайте, че не сме анонсирали кое момиче играе. 30 секунди има всяка. Виждаме и тук, няма как да не. Има си съдия с хронометър. Засича и като наближи края на отмеденото време за загряване, се съобщава това на състезателката и тя е дължна да слезе от уреда и да встъпи място на следващата или кое е последна, пак да слезе от уреда и да се върви към старт на състезанието. Резултата на Алин Фриз 12.450. Полека-лека поискачваме малко нагоре оценките. Първа позиция временна за французойката. Две от първата четворка бяха доста неубедителни. Ана Дерек сега от Хърватия вече се готви за своето изпълнение. Много опитна състезателка, участва и на Олимпийските игри в Рио и на тези в Токио. Няма големи успехи от големите първенства, но пък е на години натрупан действително много опит и виждаме колко стабилна изглежда.
интересно начало. Това е Flix Auto, перфектно изпълнено. След скок, размяна и качване върху уреда, тук виждаме един скок в кълцо. Много са трудни, защото гимнастически трябва да доведе или в зависимост от каква кой от скоковете в кълцо изпълнява, главата назад и един или двата крака трябва почти да упрът в кокпичето в случая с тази прическа. И приземявайки състезателката, изобщо не вижда гредата. И затова са много сложни с голяма трудност. И рядко се изпълняват, но носят много големи бонуси за съчетанието. Странично малко видяхме. Ето връзка два скока, един е до шпагат. Също изискване за съчетанието. Много стабилна е хърватката до момента. Ауербах с обтегнато, с винт, много наглед, лекичек от скок, но носи труден е. Аз и до сега не мога да си обясна, защо момичетата и жените трудно се решават да правят точно този отскок. Тръгвайки за него, естествено, правиш излизане извън градата, се въртиш назад, отивайки напред. Това го имаме с коковете във вода, но тук всички, които съм питал, казват, страх ни е да не останем на място и да закачим градата с някой крак, но тук излезе дори извън кадър, много качествен скок. Ако имаме възможност да погледнем в подължина уреда, ето го Ауербах. Добро изпълнение. Почти е оттегната. И виждаме нашата съдийка, най-вдясно, Нели Танкушева. На фона на изпълненията до момента май е много възможно Ана Дерек да поведе в класирането. Абсолютно много хубаво съчетание имаше. Независимо, че в квалификацията беше след френските състезатели, ето че тук по-добрата мобилизация, по-чистото изпълнение и в същото време неточностите и грешките, които натрупаха французойките, ще промени баланса на силите. Следващата състезателка, която ще играе, е Майса Кулсико от Финландия. И тя е медалистка от вчерашния ден, така както и Яна Станчулеско, бронз на прескока. О, перфектно начало, рундата тегнато. Не помръдна. Флик оттегнато, оттегнато. Много хубава серия. Много трудно. Флик салто. Изпълни изискването за връзка на два скока. Сега трябва да има упражнение напред, назад, страни и ето тези, бих ги нарекал, хореографски елементи са упражнения близо до гредата. Ето такова въртене. Гимнастичката по новия правилник може само веднъж да изпълним съчетанието си. Тук го направи като винт и половина. Предно махово, също стабилна. Много, много стабилна. Странично махово. Единствено тук леко е повлече инерцията и не го завърши перфектно. Минимум 30 ще изтрува. Но е първата състезателка, която наблюдавам с много спокойна и точна игра. И отскок. Рундат, винт и половина. Чудесно съчетане. Много точно приземяване. Яна Дерек и Майса Кулсико оправдаха очакванията с напредването на състезанието и като че ли да стават по-стабилни изпълненията. Тук на гредата е много препоръчително да не се гледат една друга, защото видейки втора четворка, ти имаш възможност да гледаш тези преди тебе и примерно, ако паднат 2-3 от гредата, виж, само трябва да си играе, но не трябва да се подхожда по този начин.
Но такъв уред е. Рядко се вижда финал без груба грешка. Ето виждате. И много е особен начинът, по който двата крака не могат един до друг да се сложат при отскок, защото ще се подхлъзне състезателката. 13.300 е резултата на Ана Дерек и, както очаквахме, първа позиция за хърватската състезателка, и то с сериозен аванс пред другите, които играха по-рано. Почти една точка е дупката, която се отвори между временната лидерка и останалите състезателки. Да видим спрямо нея Майса Кулсико къде ще се нареди. Ще стане ясна нейната оценка малко по-късно. А преди това ни предстои изпълнението на израелката Лихи Рас. Бронзова медалистка на земя ще от европейското първенство през 2020, което реално беше първи медал за Израел в толкова състезание с толкова висок ранг, но интересното е, че тук Лихи Рас не се класира сред финалистките на този уред, така че днес ще видим за последно наградата. А пропуснах само да кажа колко е висока градата. 1,25. Свито превъртане за начало. Флик обтегнато, жалко. Как загуби баланс. Да. Ето, видяхте, уважение, всичко даде от себе си. А състезателката се закрепи, но няма как да се закрепиш върху тези 10 см. Някои успяват така да се захванат за гредата, но тези допълнителни движения за запазване на равновесие много строго се наказват. Ако не беше сяза от гредата, грешката щеше да бъде оценена на 80 минимум. И тя със сигурност ще отпадне от... Тук идеята й беше да направи още един скок, но леко несигурна се почувства. Трудни са тези скокове. Виждате по какъв начин на част от ходилото си приземява. Превъртане върху гредата. Интересно се да види нивото на гимнастиката в тази държава, защото имаме и български специалисти, които водят момичета от Израел тук на лагер. Две чупка, това беше един великолепен отскок, но жалко, че слезе от уреда. Да, случва се, както вероятно казва и треньорът в момента. Реално до момента имаме само две гимнастички, които изиграха чисто, може да кажем. Такъв е финал на града. Такъв е и на прескок, на кон. Някой път се случва, няма падане, всичко играе без груби грешки, но някой път си има повече от половината. Както казваме, ние правят по два отскока. Едно слизане, един отскок. Нели Тънкошев, как, за да е прецизна в оценката си за приземяването, как надникна зад монитора. Майса Кулсико от Финландия получава оценка от 13.0. Това означава втора позиция за нея. Първа продължава да бъде Ана Дерек. Защото има само една гимнастичка, така че финландската гимнастичка минимум бронз. Няма кой да измести от призовата тройка. И
И последната състезателка, която ще видим в този финал, е 27-годишната британка Кели Сим. Опитен състезател с медали от игрите на британската общност. Много интересно на начало, виждате, с гръб към уреда, като флик-флак до това положение във вид стойка с хващане. Много интересно, атрактивно начало, естествено има и трудност предно махово. Флик обтегнато с леки балансиращи запазване на за равновесие движение с под до 30. Много са строги съдийките на града, защото на този периметър от 5 метра много съдийките не им обягва нито едно движение. И всяко помръдване, заставане преди серия, преди сложно упражнение, забавене малко. Веднага в съдийския лист се отбелязват грешчици. Тук неуверена при странично махало. Не успя да задържи, да? Да. Може би ще е третата без сериозна грешка, защото вече се готви за своя финален скок. Тя грешката извън грешката стана на края. Ами смятам, че класирането, каквото го имаме до тук, така е първо и второ място. Третото остава да се уточни май. Но няма кой да по-малко тя грешки да, е допуснал да, за третото да място. Такъв беше финал. Вижда се, млади момичета стараят се да вкарат най-добрите си, да покажат най-добрите си комбинации, но споменахме, че се нарушава баланса, риск и точност. Тези две неща много ръка за ръка ни вървят. Колкото по-рисковни са и по-трудни упражненията, толкова вероятността да се допусне грешка. Но пък овладеят ли се, всичко е... 11,500 е оценката на израелската състезателка Лихи Рас, което, така като гледам, я поставя в долната половина на класирането. Може би 6-та ще бъде в крайното подреждане. Ще видим все пак и какъв ще бъде резултата на британката Кели Сим. Като казваме долната част, разбира се, имаме предвид и всички останали състезателки. Долната част от тези 8, които да добиват право да стартират на финал. Защото все пак класирането общо се прави и с всички останали момичета, които са участвали в квалификацията, включително и нашите състезателки, така, Виктория Чакова и Валентина Георгиева. Естествено, няма как и да се твърди, че това са най-добрите от всички. Има някои, които са поне 2-3 гимнастички, които не попаднаха в финал, имат по-добри съчетания, но пък на квалификацията... Ими толкова не да си изиграеш, да, може вкъщи да си да го правиш и перфектно, ама никой да не знае. И клипчета да качваш и да се лайкват, но... Да, важното тук, е на състезанието тук, да, какво се прави. А след малко ще бъдат извикани за... Кели Сим с 11,750... В спортните училища и ще спомена за 57-то спортно училище Светино Мохрицки, което е най-бързо и добре развиващо спортно училище в България в момента. Естествено там условията са общежитие се предлага, храна, екипировка, целодневно обучение, качествено общообразователна подготовка. По участие, преди това обаче внимание към призьорките на града. Аз вече се настроявам за успоредката, като предчувствам, че... Ти си играеш съчетанието за успоредка сега, нали? Мислено така да, си да, го... Да. Автогенна тренировка тук. Мисля, че състезателите точно това правят, при да излязат на уреда и помага много това. Трето място и бронзов медал за представителя на Франция Алин Фриз. Трета позиция е бронзов медал за французойката Алин Фриз на 18 години.
финалистка от Олимпийските игри в Токио, шеста с отбора на Франция там. Вчера спечели златен медал на прескока, днес отново е на подиума на града. Втората позиция за финландката Маиса Кусико. Също младо момиче, също с медал от вчерашния ден, с бронзва прескока и днес сребро за финландката. И първа позиция и злато за Ана Дерек от Хърватия. 23 годишна, тя като че ли е най-опитната, не само тук на подиума, но и една от най-опитните, които бяха попаднали на този финал. Second place will be awarded by Krasimir Dunev, president of the Bulgarian Gymnastics Federation. Красимир Дунев в ляво на нашите екрани. И той, Йордан Йовчев, както и другите официални лица са натоварени с функциите да награждават призьорите. Смятаме една от, може би, най-приятните функции на домакините тук. Хубавото е, че вече през тази година виждаме, че медалите се окичват на вратовете на призьорите. Много беше тъжна тази картинка, но така трябваше да се случва, обстоятелствата го налагаха, когато състезателите трябваше сами да вземат от подноса своите отличия и да си ги сложат. Някак си този символичен жест на това някой да те закичи с медала много липсваше, но за щастие вече се завръщаме към него. Абсолютно изключително важен момент е това лично отношение. Едно изречение на Бауна. И сега химнът на Хърватия в чест на Ана Дерек, победителката на града. И така постепенно се насочваме отново към български участия. Предстои мъжката успоредка, където на финала е Данчо Александров. Последен поглед и аплодисменти за Ана Дерек, Майса Кусико и Алин Фриз. А пък ние се разделяме за кратка рекламна пауза и след минутка отново сме на живо в Дворец на културата и спорта във Варна.